Здравейте отново, 9 часа и 2 минути е вече. Как да си направим страшна тиква за Хелоуин? Знаете, празник, който набира все по-голяма популярност в България през последните години. Велислава Каймаканова-Ножарова ще ни каже повече. Здравей, добре дошла. Здравей, добре заварила. От вчера гледам какво си подготвила в Фейсбук и сега с удоволствие виждам, че вече е тук. Показвай какво си направила и казвай кое, как се прави, за да можем да се възползваме и ние вкъщи. Аз не изневерявам на стила от нищо нещо да се прави. От това. Добре, значи. И после каляска. Всеки, който има дете и е гледал тези миньони, представям си какво е вкъщи. Дъщеря ми като каза, мамо, искам миньон. Аз се зарадвах, за да не е страшна тиква, че аз не си падам по тези работи. Като цяло изобщо и самия празник за мен е детето да се зарадва да му направя. И ето. Намираме една тиква на пазара, подходяща форма като за миньон. Носих си картинка през телефона, защото аз не съм гледала филмчето. След това две боички, синя-жълта и черна. Какви боички? Какви? Ми, акрилни май взех. По принцип само да не са водни. От книжарницата? Всичко става от книжарницата, да. Най-обикновени боички. Тук един ластик, вероятно от някакви гащи, не знам. Попаднах на един ластик. Ти с подръчни капачка. Материали само. Да, това е капачка. Това е идеята. Сега не мога да покажа нещо хитро. И от някаква играчка на детето. Пак от играчка. Да, идеята е всичко, което имаме вкъщи, да си го приспособим. Окото може и да се нарисува. Ластика е лесен и после някакво ластиче за коса. Трябваше да има и прическа. Да, нарисувах я с малко лак за коса да штръкне и миньона е готов. Колко време ти отне? Не много. Ама аз съм бърза, то при мен не трябва да се пита за време. И всъщност не знам, то трябва да се чака процеса на съхнене, защото тиквата отдолу, когато не е бяла и цветовете стават, не са наситени. И да кажем, да повториш. Да, освен ако някой не се сети преди мен, преди да мацне жълтото, да сложи бяло и след това вече ще бъде много лесно като подготовка. Но миньона стана много готин и после си рисуваме джобчета. Ето, прекрасен миньон се получи. Не, е много прекрасен. Много забавен. Освен това, смятам, че във всеки един празник да вкараме креативност и малко по-различно е хубаво. Или поне за мен е хубаво, за да мога да науча детето да... Тя иска да празнува, за нея това е карнавал. Аз не харесвам просто лошите човечета. Каляската. Тя да. Изглежда като каляската от Пепеляшка. Ами да. Нали? Друг е въпросът, че е с еднорог, но това е, все пак казахме всичко, което имаме вкъщи налично. Всъщност каляската направо, като отидох на пазара, я видях. Тя легна пред мен. Малко имах проблеми с изрязването на прозорчетата, защото си е тиква. Здрава имам. Тук доста попадения от ножа. И пак, всичко, каквото се сета, някакви дантелки за прозорчета, метални частички, каквото съм си намерила като материал. Какви камъчета си сложила? Ой, камъчета трябва да бъде каляска и да лъска в тъмното. Да бъде истинска каляска. Плюс това има вътре и картинка на жена. Тъп. С истински нож. В смисъл с нож да. Домакински нож. Не, с домакински нож нищо специално нямах. Нямах дори макетно нощче, с което можеше да ми е малко по-лесно. Много е красиво, само го погледни. Да. И отвътре така съм си сложила една жена зад да наднича, някаква кралица е, да наднича зад единия прозорец. Не, откъде я взе? От книжка ли? От какво аз видях? Пак съм намерила нещо вкъщи. Аз имам, все пак аз имам такъв тип материали. Единственото усложнение беше да се намерят за колелата горе-долу 4 еднакви декоративни тикви. Бях намерила 2 и след много молби ми дадоха още 2, които бяха запазени, така че им благодаря на хората, които ни спасиха тук, за да имаме каляска. След това с клечките от за суши. Тези. Да, и самите колела са направени с клечки за суши отдолу, за да може да се задържи. Един картон, малко дантелки още и каляската ни е готова. Ако можех да пробивам, можеше да иде издълбая, ама това е твърде май сложен процес за мен. Можеше вътре да се сложи свещичка и да и на тъмното като пуснеш и да светят прозорчетата. Е, тогава нямаше да има, примерно, някои други неща по прозорците, които сега ги има, но и това беше вариант. Намерих една коронка, сложих я и нея отгоре. Абе, да има! Да има! Детето беше щастливо, това е най-хубавото нещо. Следващите неща, защото си подготвила много работи. Започнах от тази. Значи, като почна да ми говоря за Хелоуин и се ошашках и викам, какво? Викам, я дай да взема да направя една тиква с дантела.
колата направих, какво ли не направи с дантела. Ами, то това си е техника, тя не е тайна, смисъл, залепяш дантелата с специални материали или кой с каквото знае, ако напише в интернет, ще може да си намери как се прави. След това я отцветяваш по начин, по който ти харесва, декорираш допълнително. Бяха направила кафеникаво златна, не ми хареса, направих я черна, след това със синьо, изобщо промених много, но така или иначе ми хареса, защото стана като бижу и съм мола. Mm-hmm. Колко може да остане така, като не съм я изпразнила отвътре? Надявам се. Много. Представа, но достатъчно, достатъчно. А може ли да се залепи с обикновено лепило? Е, поне C200. Обикновено ли е C200? Не знам. Е, поне C200 трябва да бъде. А, другата тиква, която и се случи случка, първо я бях направила с черна шапчица. Това е ръчно плетена дантела от една моя любима приятелка. И първо я бях направила с черна дантела, отдолу оранжева. Обаче ми казаха, че прилича на изгоряла тиква. И реших, че няма да е добре. А сега на какво прилича? Не зная. На какво ми принеснеш, на топка на мен ми прилича или на торта. А, тя пак е на принципа с дантелката. Не знам какво съм правила. Просто си правих. Нямах някаква идея. И последната тиква, която да е най-лесна, все пак, за да покажем на момент да видя къде се вижда, за да може красиво. Всеки да си направи. Това си естествения цвят на тиквата. Това си естествения цвят. Не е бладисвано по никакъв начин. А това, което държиш, е какво? Нещо за декорация. И аз не знам. Да, значи имам си го вкъщи. Ами това е според мен от хобби магазините. Нещо, което вътре има, да кажем, като 3D паста. Mm-hmm. С накрайник. И изключително лесно и ефектно. Ето така. Штрак. Без да очертавам... Нищо, без шаблони може. Без да спазваш някаква проследователност или имаш някаква идея какво правиш? Никога нямам идея какво правя. Това е проблема при мен. Мисля, че това ще се окаже и моя проблем, ако опитвам да го направя. Ами, искаш ли? Не ето. Съм много сръчна, не искам да ти я разваря толкова хубава. Не, аз ти давам задната част покой. Ето, опитай. Натискаш. Шипък. Натискаш. Но наистина ли искаш да опитам? Ми да, хайде. Нали трябва да е нещо в хармония с твоите неща? Да, опитайте. Ох, не трябваше да ми даваш. Сега това трябваше да го подготвим предварително. Така ли? Не може. Ето видя ли? Ето го. Направих нещо. Ето го, прекрасно. И може после да се отдебели. Да. Може, трябва да се натисне повече. Може, просто. Ако имате момиченце вкъщи и искате да го зарадвате, или някакъв фен на камъчетата, да... Да залепиш камъчета ли? Да залепиш и камъчета ми, да. Мисля, че ще се връзва или докато, случай. Или докато е още течно, може да не се използва лепило веднага. Камъчета. Mm-hmm. Искаш да украсиш набързо, защото имаме две минутки и сега да си направим... Искам. Да изцапаме както хайде. Е на такъв празник. Аз какво да сега. Помагам? Какво да пречи? Не знам. Взимаме и за сега. Реших, че каляската минава през гора. Еха, къде си намерила тези будли? Пред входа. Пред входа. Добре. Не съм ви казала, че всичко трябва да е набързо. Аз нямам. Трябва... Ето така, можем да си ги направим. Тук имаме още малко страни, да си направим като гора. Предварително се извиняваме на човека, който след нас ще събира след това. И сме взели един спрей пайжина. Пайжина, аз си признавам, че не знаех, че има и пайжина. И аз не знаех, за снега. Който можем или да... Е така. Ако сценария ти трябва, вече не можеш да го използваш. Е така, пръскаме, за да си направим пайжина, само че вероятно не е разклатено много добре, но ето тук имаме пайжинка, която съм си я подготвила предварително. Я пак да опитаме. И така можем да си направим гора, защото все пак каляската... Аз не знам какво се вижда на камерата. Всичко се вижда, не се тревожи. Да издигнем леко нагоре клоните, но така или иначе всеки, който иска, може да си направи или в една щайга да вземе и вътре да ги нареди клончетата, да си направи пайжинка и така да създаде... Дори и само една тиква да направи с подходящата декорация отстрани. Вижте колко хубаво става. А за миньона може да си изрежат като телевизор. Да. Едно картонче. Туп, и все едно гледаме да филмчето. Да ти кажа от всичко това, единствено тиквата, която рисуваш по нея, евентуално бих могла да пробвам. И това, и това, и това с боите. Другите и неща другото... са ми сложни. Ако ти покажа техниката, ще разбереш. Въпрос на въображение, на съчетаване, на каква дантелка да се колко сложи. Време ти отне?
Съхненето е. Съхненето тук се изчаква. Всъщност, самото декориране не ми е отнело особено много време, но процесът на съхнене е бавен, защото трябва да се изчаква. Така че да кажем, съм започнала на единия ден и съм завършила на другия ден. Тоест, днес е 29-ти, до 31-ви има време. До първи. Друго нещо специално ще правите ли за нощта на Си Свети? Ох, не знам. Чакам да видим какво. Ами, знам ли какво ще ми... Ами, опитвам се, ма ние се храним без глутеново и не знам как се справя. Така ли? Еми, моето дете няма да обикаля особено, освен ако не успея да измисля някаква безглутенова рецепта, оранжева. Така че при нас този момент с бомбонките само да ги събираме, за като пораснем. Нали има и такива сладки, които са без глутен? Има. Вече предлагат и такива. Ми има, ма трябва са оранжеви във формата на тиква. Така че имам днес задача да мисля как ще и направя сладки във формата на тиква. Оранжеви и да са и вкусни, освен това. А нарочно ли се храните безглутеново или заради някакво, някакъв здравословен проблем? Да кажем, или двете? И двете. Да кажем и двете. Ох, сигурно си приготвила и други изненади и дано да сме дали добри, добри идеи на нашите зрители. Ние според мен винаги даваме добри абсолютно идеи. Много красиви. Сега ще качим и снимки във Фейсбук, ако сте пропуснали нещо, искате да видите в детайли. Така, правим кратка пауза за реклама. Много ти благодаря. Хубав празник да имате. И на вас. Реклама.